Тиквичките се режат на две по дължина и върху месецата част се правят прорези. Подрежат се в тава, поливат се с зехтин, посоляват се и се пекат в загрята на 200 градуса фурна за 20-30 минути. Сърцевината им се издълбава и по желание се слага в салатата. Чери доматите се режат на две или на три, маслините на шайби, а пресния лук на ситно. Смесват се с отседения боб. Спанака за пестото се смила с листенцата магданоз, слънчогледовите семки, чесъна, кората от лимон, 4 супени лъжици лимонов сок, зехтин, чили, сол и 2-3 супени лъжици студена вода. Салатата се разбърква с пестото. С тази смес се пълнят издълбаните тиквички, а останалата се поднася като салата.